Има и много линейки тук, които са готови да оказват спешна помощ на нуждаещите. Да има певета сред пристигащите. Просто картината, обстановката наистина е, както се казва, само когато си тук на място да я видиш, можеш да усетиш всичко това, което се случва в момента за тези хора, които бягат от домовете си, от родината си, за да се спасят от бомбите, от стрелбата, от разрушенията. Не съм си и помислил, че ще съм безсилен и в ефир няма да мога да сдържа сълзите си. Е, случи се на 2 март, на втория ден след пристигането ми на границата между Полша и Украина. Не видях грозното лице на войната, не видях бомбите, разрухата, ранените, убитите. Видях обаче как войната разбива хиляди съдби, разрушава семейства, ранява душите и убива илюзиите, че този свят ще бъде мирен. Лицето на войната за мен са насълзените очи, прехапаните от ужас устни, умореното от тежестта на куфара тяло и несломим дух. Они нас выгнали из дома. Те ни изгониха от домовете. Там стрелят, там е ужасно, когато стрелят. Вие не разбирате, там къщите се сриват, а ние стоим в мазетата, боим се. Страшно е. Да, из Харькова. Там невъзможно. Аз съм от Харьков. Там е невъзможно да се стои. Постоянно. Там стрелят постоянно. Без да спират, стрелят по града. Унищожиха градини, унищожиха парка, площада, унищожиха зоопарка, който беше построен през есента. Страшно и болно е. Снарядът падна в съседната къща и тогава бяхме принудени да избягаме, да грабнем децата и да бягаме рано сутринта, докато не са почнали да стрелят. А до тогава 5 дни стояхме в мазето. Това е страшно. Много е страшно. Ми събрались очень быстро и организирахме се много бързо и благодарение на тази жена ние излязохме, благодарение на нейната интуиция. Спасяваме се от руските бомби. Много дълго стояхме в убежище. Когато започнаха да бомбардират съседните градове с жилищни блокове, наложи се да тръгваме бързо. Инфраструктурата взривиха. Бяхме още в Украина, още се надявахме, че всичко ще утихне, но когато започнаха да бомбардират жилищни сгради, ние тръгнахме да спасяваме децата си. Украина, защото там мой дом, и там мои животни, и приятели, все, с кем я дружу. Наши матери обращаются. Комитетът на майките се обръщаме към майките в Русия. Излезте по улиците на Русия, спрете това. Децата, които попадат в плен, аз лично зная за такива, познати са ми, могат точно да потвърдя. Никой не ги обижда, макар че не им се радват, но всички ги хранят, поят, лекуват. Тъй като вследствие на бойните действия има ранени от руска страна, украинският Червен кръст моли: майки, елате и си вземете децата, защото ние, вместо да спасяваме нашите, спасяваме и вашите. Това са само част от разказите на хората, пристигащи на граничния пункт Корджова, в бежанския лагер на няколко километра от там и на ЖП гарата в Премишел. Сами са тръгнали, за да търсят спасение, но не бяха сами при пристигането си. До тях бяха други хора, дошли от близо и далеч, за да протегнат ръцете си в знак за помощ и прегръдка. Опътвам ги къде да отидат, къде да спят, къде да се измият, откъде да отидат по-нататък. Утешавам ги, помагам с каквото мога. Къде отиват тези хора? В Бърлин, в Прага и в къщата на сестра ми спят у дома, припознати. И тръгват за Люблин, за Варшава, за Краков и Вроцлав, към цяла Полша, където им е възможно. Защо помагате? Откъде сте вие? Бохочу. Ба война. От Бохорча съм. Война е. Просто е. Помисли си, ако при тебе имаше война и ти бягаш, ще искаш ли да ти помогнат? Ще искаш. Ако покрай тебе се взривяват бомби, ще избягаш. Ще искаш ли да ти помогнат? Толкова е просто. И до Господ ще стигна. Така трябва. Хората умират. Хората са гладни. Аз имам всичко. Аз съм свободен. Мога да ям всичко. Те нямат нищо от това. Трябва да им се помогне. И на мен не ми се искаше да се налага да помагаме, но когато трябва, тук съм. Така мисля. Тук съм, за да превеждам на украински език. Ако някой има някакви проблеми, а той не знае полски,
аз мога да му помогна, защото знам горе-долу руски език и сравнително добре украински. И дуже добре украинско мова. От Швеция донесохме хуманитарна помощ и помагаме с каквото можем. Прибираме хора, купуваме им лекарства, вода, сокове, хляб. Много шведи, респект към тяхната отзивчивост. Те прибират и животни, и деца без никакъв проблем. Предоставят им жилища, джобни пари за издръжка на семействата, които пристигат, дрехи, телефони, лаптопи. Прекрасни хора. Дойдоха при мен, самата аз съм от Украина, но живея в Швеция, но ме намериха вкъщи цяла делегация и ми казват: искаме да помогнем, кажете ни как правилно да го направим. Швеция е против войната. Швеция е за мир. Тоест, във всеки случай струваме се, че целият свят е против войната и иска мир. В понеделник сутринта моят приятел реши, че ние трябва да направим нещо. Живеем в Германия повече от 60 години в мир, без война, а сега близо до нас е войната. Имаме възможност да направим нещо, за да помогнем на хората. Наехме няколко микробуса, събрахме се, дойдохме с 7 коли, за да можем да пренесем хора към Германия, откъдето те могат да отидат към която и дестинация пожелаят. 4 превозни средства вече са тръгнали, а тук има още 3 микробуса, които изчакваме да се напълнят с хора и да тръгнат към Германия. До гарата в Дрезден или Берлин, откъдето могат да се качат безплатно на влак, докъдето искат. Ние ще се върнем обратно тук за още един курс. Аз съм Мартин, а това са Георг и Клаус. Ужасът от преживяното обаче водеше със себе си и гнева. За всички тези хиляди хора виновникът за разрушените им съдби и мечти беше един. Путин, еднозначно Путин и руския народ, който не излиза и не протестира срещу това, че техните деца сега ги убиват в Украина. Один Путин виноват. Единствен Путин е виновен. Мисля, че той сбърка в предположенията си и сега цяло НАТО знае, че ние сме славяни и няма да изгубим тази война. Путин. Потому что он ненормальный. Он психопат. Он идиот. Мисля, че разбирате тези думи. Той е точно такъв. Ненормален. Той е измамник. Гледал го вкъщи по телевизията всеки ден. Се повтаряше: ние никога и никого не сме нападали, няма и да нападнем. Моля ви, брат към брата, това нормално ли е? Това нормално ли е? Не искам да говоря за него. Лош човек е. Даже не просто лош. Той е страшен човек. Когато си живял в Одеса, Киев, Харков, Херсон, Запорожие, празнувал си до вчера рождените дни на децата, събирал си се с приятели, връщал си се уморен от работа, разхождал си кучето, спорил си с колегите, съседката, но си подарил цвете на любимата жена и си купил билет за концерт. И през ум не ти е минавало, че всичко това няма да има значение с първите ракетни обстрели. А ден по-късно украинските мъже са без семейства, без кучета, без концерти, а с оръжие в ръка. И единственият им дълг е да защитят родината си. Нашият да се погрижим за семействата им, защото сме хора с човешки лица, видели войната през телевизора. Помогите нам жить в мире! От Корджова, Полша, Пламен Христов.